е това други. Айде. Така, записваме вече отново. Цецо, кой е предпоследната става преди боса? Не натискай пауза, гледай, там се оточи си. Какво спами тук с Кадулкин? О, шет! Стига, бе. Тия нямат ли край, бе? О, шет! И върхолак и такова. Двете възможни най-данни средства. Едното умре. Тъмън! Де пак такова върхолак? Те са последните, май. 100. Внимавай, че единия ще те бием, другия път ще се застива с пър. Не гледам ги сложа на куп. Внимай. Това далече целта му да те такова. Ама как... Не се вижда много хубаво, но все пак... Тия върклаци ги разбрах как се бият вече. Да, бе, тия тако... Това е. Така, дами и господа, то с червения Хикс, тръгнахме от тук, минахме ето тъй. Сега отивам при червения Хикс. Това е боса. Това е бос, да, така. И е много гаден. Сега ще го обуеме. Мече. Пати гадната музика. А кой от двама? Сега това едното ще умре и ще отида при мечето. Това? Да. Ти какво е? Тут бе дете. Сега бой. Бе. Ай! Тази форма не мога да бие само за лега, трябва да му откинеш главата. Долу ли? Ти не трябваше да бързаш. Може да го се бие от тази форма, басата по тумече. Гледай какво се търкара, трябва да му откъснеш главата, тогава става два пъти по-гадно. Като му откина главата? Да. Айде, бегай назад, че сега ще се изсиди. Как знаеш? Ето как като се изсиди, ти взимам половината кръв. Защо съм се бил с него, знам. Не мога нацел. Така, внимай, че така ако те нацелиш един път си мъртъв. Много кръв точи с това. Видиш ли го това? Това ако правиш, много го убиеш. Видай как се прави това. Да. Ама ти се свърши силата, внимай сега яко. Би го! Четвърто ниво! Айде, внимай! На косъм беше да види четвърто ниво през крив макарон. По-полека. Запомни кола. Като умре ще го запишеме. Браво е! Най-после, след 4 години ще видим четвърто ниво. Днеска ни върви на 4. Днеска верно ни върви на 4. Сите рейсове къде се бяха на 4. Маската те гледа. Идвам за теб. Бугагагаг. Колко часа имаш за запис? Много, ама ще спирам през такова, не мога да непрекъснато с него. Ама една път. Кой е Рик, кой е 9, нищо не разбира. За пръв път. Stage 4. Това няма го видим скоро пак, внимайте. След 5 години ще стигна до 5 ниво, след 6 години ще стигна и до 6, не бойте го. Да. 6 е последното. Твоите приятели. Айде, спъшваме от тук, това е 12:30, ще се видим след 1 час пак.